Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем Криеница. Само че за първи път тя ще бъде с оригиналните си правила. Те са следните. Първо, абсолютно никой няма право да ползва картата и никнеймовете, които се виждат над играчите. Второ нещо е, че търсещите имат право на абсолютно всички пистолети. А аз, като бягащ, имам право пък на абсолютно всички оръжия, без RPG-та и такива, които гърмят. Трето правило. Аз имам право на абсолютно всички коли, а пък хората, които ме търсят, нямат право да използват супер и спортни автомобили. Четвърто нещо и най-важно за тази криница, тъй като ще използваме почти целия град. Това е, че абсолютно всеки от хората, които ме търсят, ще трябва да оставят свой собствен автомобил на място от картата, или по-точно в определена зона, като всеки град ще трябва да запомни къде стои неговата кола, а аз, докато се крия, ще трябва да ги взривявам, като по този начин ще им давам подсказки къде се намирам. Двата варианта да оцелея са, ако оцелея 48 минути, което е едно цяло денонощие в играта, или взривя абсолютно всички автомобили. Аз съм абсолютно всички правила, не се сещам поне за някоя в момента, а ако има нещо, което ви интересува, може да го зададете като въпрос долу в коментарите. Ако искате още подобни видеа, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да не забравяйте и да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. И тази вечер ще бъда на живо, по-точно не аз, а ще участвам в шоу матч, където 4 от вас са спечелили участие. Става дума за шоу матчът на Philips OneBlade Gaming. Така че линк към техният стрим може да откриете долу в описанието. Започваме 20:00. Не го изпускайте, елате и да се забавляваме. А сега, приятно виране. Добре, той пътува натам, включвам си 2 минути бонус времето за търсене на кола. И момента, в който изтече, може вие да тръгвате. Така. Мале, изтече почти една минута, аз кола не съм намерил. 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Давайте. Лапа. И емперъра на гъва. Успех! На гъва? Айде! Търсите, нали? Търсиме. Браво. Минали са... 20 секунди. Вау, оцелях 20 секунди. Браво. Ръкопляскайте ми! Награда ли? Ще да ме скеф сега да си се набутам в летището. Добре, сега моля да питам кой трябва ми сложи баунти. Защото сега той ще тръгне и ще ме гони. Пеша. Томай се слага. Ти ти откръбна около NPC. Ти го е сложил. NPC. На NPC-то да му изсъхне, да не казвам какво. Да кажа ли аз какво? Не. Ако искаш сега да кажа. Малезимски ме взгърба. Нещо гръмна? Да, съм ред. Значи ангел е близо до него. Абе, имаме ли право сме с мотори? Май не. Май не. Не се опитах преди го. Колко го намерим аз така? С мотор нищо не мога да направиш. Най-много да те види емна. Ай ми го, две куки, брат. Две звезди, брат, да се слушаш. Две куки. От кога две? Мале, да го направим проплея така. Оле, майко. Айде бе! Аз чак сега влязох в зоната. Защо има някакъв блин по средата на пътя? Не е моя, не. Да, е твоя, нали? Фокс, къв цвят ти беше блимпа? Зелен, зелен. Зелен, зелен. Гледа майко. Не помня дори къде го оставих, ама е някъде на пътя. На тази пътя, да. Браво, Фокс! Ако го видиш, може да си го вземеш. Не, така ли? Не ме стреля, Не убивам спокойно, само около тебе стрелям. Пате, тия NPC-та карат по-некадърно от вас, кълна се. Все пак са... Защо получих съобщение, че блимпа ми гръмна? Защото някой ти го е взривил, защо? Това не се бори като кола, аз това няма да го... Той къде е? На магистралата. Коя магистрал? Кой ме гърми, бе, брат? Оф, те куките ме стрелят, брат. Да те стрелят! Ти си караш те нека дърно, лад.
Да, аз това казах, че ще се карат като... Ма не бе, някакво имаше кола на пътя и той мина с едно 150, брат, и ги заобиколи и заби някакво супер шашаво. Васе, случайно да не сти с 9F. Я, руйнер? Каже, да. Аз съм руйнер. Аз съм това, идвам да я поправим. Кой го гонят, куки? Не съм аз. Монстура. Не ме гонят, аз си ги... Аз си стрелям, бате, на... в шорта и не ме гонят куките по някакъв. Да, това следи и ме стреля, бате. Аз имам чувство, че Васил този път е взел тир. Не знам защо. Аз имам чувството, че Васил този път... Аз имам чувството, че само това мъчвика го търся. Абе, брат, имам... Монстре! Монстре, харесва ми какво чувство имаш! Някой кара полицейската кола, ама не знам кой. Майка ти... Полицейска. Няма, няма тело. Едно брокен, бата. Кой го подгони, полицей? Оле! Оле! А ти не беше? Това в Чиле някак. Какво? Ами аз гърмия, ама хората не си казват! Кой е това тук до мене? А, на някой мога много, който ми не е казал. Това си ваши проблеми са! Кой е това до мене? Май не излиза, бе, човек. Леле, кой така си изгърмя тежко? Еми не е моя. Точно някой не си изключил хъда. Аз не съм го изключил. Изключих товато. Какво беше? Бата, на всекъде е куки, брат. Ще хода да си проверя. Ама се, я поне подскажи къде е гръмна колата. Аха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 хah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 
Това някъде в крайните квартали. Само и отгоре, Васе, моята кола ли беше? Не! Аз имам план. Я да види някой да ходи на главен да види тракса дали е гръмнат. Не бе, това ще ме виждам. Аз ще да видим кой е вътре колата, бе, човек. Кой стол Мерцедес? Аз? Добре, вижте ми тракса, вижте ми тракса. Ох, минали са 4 минути. А, Васил трябва да е гръмнал моята кола. Да, моята кола няма. Не бе, аз го обикарам, брат. Моята кола беше на казиното. И къде е сега? Няма я. Еее, много кофти. Чакай, чакай, аз ще гръмна твоята джипка, къде ти е тунико. Нямаше право на магистрала, нали? Много добра лойка, да. Не, не, на Миро парк, под Миро парк. Под Миро парк. Това съм бит, репо. Червен, червен тако. Ангеля, моля да се стъпи какво на пръст. Аз нямам идея какво е Миро парк. Де е питал парка? Магистралата под болницата. Васе, избугувай се с тунигованата си джипка. Не! Виждам ги, виждам ги. Виждам ги. Виждам монстъра. Да, Севит, аз съм точно над тях. Разпи, той с червена Найнерф, червен Найнерф. Найнерф, добре, хареса ми. Това съм познал. На главната магистрала, на главната магистрала. Не, пак че съм познал колата на Васе. Бате, как ти върза да ми познаеш колата, не знам. Аз изтръпнах. Къде е, къде е, къде е? Ето го, може да виждам. Глед, издигам се на високо още. Идвам. Продължаваме магистралата хвърчи. А, видяхте, видяхте. По магистралата хвърчи. Аз съм точно над магистралата. Аааа! Разби се, разби се до Arcadius центъра. Уас! Arcadius по дърво, от моста на Arcadius. Чакай, чакай! Аз нямам шанс да изляза! Ама аз нямам шанс да изляза! Не, не, не го убивай още, не го убивай още. Аз тука нямам шанс да изляза, ако не ми дадете път. А, ето го, бе. Ето го. Къде, къде? А, Фокс, аз тука излизам! Абе, ти си много нагъл! Не ме путайте, но тука нямам шанс да изляза! Не го правя за да ме убиете за фъна! Не забравяйте! Още ли е в най-нефа? Да. Ама къде, къде? Магистралата. Абе, ще хвърчи ли? Скочи, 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 скочи. Абе, магистралата просто. Продължава напред. Магистралата ли къде? Си зад магистралата. Брат, това в играта е само една магистрала. Къде си забър? Под моста се крие, не мога да видя. Коя част на моста горе долу? Не знам, виж ме къде хвърча. Хеликоптер. А, ти си доста напред. Не мога да го видя, човек, изгубил го.
От моста, нали? Ама бати те не са влезли. Ето го! Ето го! Къде? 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 Аааа! Къде? Къде? Аааа! Видя го. Коя част? Виждам хеликоптер. Това е моста. Къде ви колата? А, вижда нещо го под моста става. Как е успял да ти вземе колата, Алекс? Ти искаш кола беше? А, не! Сив! Златен! Сипе! Какво правим в момента? Къде е този автор? Някакъв бяга, не мога да ви обаче да ви е с златен Мерседес. Имаше едно хромирано къде мина до мен. Да. Златен в радара. Ама Алекс каза, че е с златен. Да, бе, при Аркейджо се. Да, не мога да мекаде, аз го казах. При Аркейджо се. При Аркейджо се, синя го държи, синя го държи. Какво е Аркейджо? Брат, не знам къде е той чудо. При офисите. А. Завива към... Главният офис е зад него. Минава. Между другото ще взривявам колата на монстъра, така че внимавайте да не ви гръмна. А, виждам някакъв телекоптер. Па те, това ми хареса! Не боли ми си по джипа. Къде е монстър е? Къде казахте, че? А, виждам зъкната кола. Той гръмна кола, гръмна... Продължава монстъра, изписа ли ти, че ти... Да, кара към индустриалната. Какво направи то, бе? Ай, кола, полицай, бе, не да направиш, брат. Абе, то си направи скока на инкрейта ли, бе? Абе, се, да, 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 опа. Каналите. Найс. Продължава монстъра. Брат. Не, беше ли с друг хеликоптер? Да, бяга. Влезе в това. Излезе, монстъра. Чакай, чакай. Наляво. Колеги, аз имам проблем, аз съм на една сграда. Наляво. А, ето го, ето го, вътре. Ето го. На релсите. На релсите. Аха, влак. Е, ти искаш да говориш с мене, скапан влак. Влак. Къде? На релсите. Е, сега. Моля се взема тебе. Слизай! Не. Моля се взема тебе. Слизай, викам. Абе, я... Бегай, не! Чуш! Ей! Абе, за коя страна, на коя страна тръгна? Моля! Моля! Ой, монстре, как уби Алекс? Не знам и се, че това си идил. Някакъв пеша го гледам, се опитва да се измъкне. На Лестър. Пак наляво. Пак наляво, да. Да му се не види! Харесвате ми! Няма по пътя пред казиното, главния път пред казиното. Имам идея, нека само монстра говори. Да, има към болницата. Е, дева и шиба на ня. Болницата е. Не, това не е болница. Да, пред болницата. Минава под моста. И сега не го виждам. Друга казва. Надясно го към паркинга да се види. До болницата. Здравствуйте да се смея под хоката. Поскока, брат. Репо, монстра. Не, аз се сменям хеликоптера, че пуша вече. Пак сме на болницата. Пак на паркинга. Ти откъде ме гледаш, бе? Леле, това ми се рик е зад мен. Та ти изсъкне. Виждам го. Зад болницата сме, нагоре. Към офисите. Наляво пред Мейс Банк. Да. Ох! Сега къде? Марке, на колко съм изчупени колата? Иди ме към гангстерския. На зенкът. А от Бенис. Как стана това, бе, човек? Не знам. От болницата към Бенис от Ивала. Айде! За малко. За малко бях приключил. Успоредно на болницата каза. А ето. Стрежа. Строеш ли? Абе, ба, бе. Как ви казах, аз съм стрежа. Абе, брат, аз ти се чуй как те обиколиха по мета. Не искам строежа, бе, бе. Аз съм при строежа, ма къде? Хеле, пак бочи пи по мета. Под ме изба... Чува, аз тука... Същам телефон. Въртих има човек, наистина. Е, мерси. Чува, бе. Ах, това задно предаване! Червения паркинг, червения. Назад, най-яко, брат. Червен паркинг, интересно. Да, на червения паркинг.
кой паркинг е отцветен в червено? Виждам ги някакви търчат по... Ами... Чакай! Той не е играл ролплей, ще трябва. Някой ни подмина, някой ни подмина. Фокс, виждам ли? Накрай, Фокс. Чай, да страви кърма колите! Ето го! Хакинга! Абе, брат! Стига си, бе! Пуско не мога да взема един забой, бе! Да? Ами... Каракам се битна. А, най-накрая го видях. Бате, вие сте неадекватни! В 9F съм! Фокса ме кеви обаче. Стига си ме завъртал бе, писта ми с тия пит маневри бе. Не съм полицай, това ме е работа. А, браво, това ти е работата. Монстър е, давай, разбисах на го. Ай, аз се разбивам, аз се разбивам. Отново, не стана миналия път, този път няма стана. Моне, моне. Абе, ангеле бе! Мога ли те бия би, кажи? Можеш! Лох съм ти къстома. Мога ли ти пия, бе, брат? Абе, ти глухни си, бе! Този опре колата. Еми, почвам да ви взривявам колите, аз... Нямам друг избор. Не мога да къде е. Васили, брат, мога ли ти гърма? Можеш хиляда пъти, казах! Ми не знам, не съм те чувал, брадо. Добре, значи следващи път, че знам. Така! На монстра, когато е три коли съм взривил! Някой вижда ли го? Скоро няма... Чай, ти стигна ли до мотоклоп, всъщност? Ка... Другата... Оле-ле! Преди това зави. Мой точно няма гръб. На ванката, когато я няма... На Мейс Банк. Ще отида към другата кола и към тази на Алекс. Още ли в тая? Ама, къде е, къде е? Бива към гангстерския, така си. Да, към гангстерския, да, ще гръмне моята кола. Имам още две коли! Към фризьорския. А не, три са! Тара шорт я забравих! Тара шорт я забравих, мизерна кола! Тя го попусна. Браво, попречих му! Браво! Матко, пречи! Леко го обърнах! Ама ще стигне, ще гръмне колата. Или пък не? Васе! Умирай! Бокок, няма да ми стигаш колата. Това си е моя кола. Типа ще кажеш. А сега къде сте? Да, не, ще я гръмне. О! Къде, къде си? Някъде тука трябва му е колата! Точно тука някъде купа. Къде сте? Това се е! Точно до пожарната. О, ясно. Да, няма ДЗ да... Не! Оле-ле! Какво ми направи? Чакай, ще взема нещо, което не е... Фокс, каква ти е колата, Фокс? Хубава. Вече не е хубава! Го на го! То гърми навсякъде. Не, ще я гръмне! Пропуснах я! Не оцели, не оцели! Връща се, връща се! Ще се върне той. Няма да се връща. Това се гръмна. Гръмна. Пак не е гръмна. Абе, Фокс да ти! Пак ще оцели. Чакайте! Не, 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 замина ли ти колата, Фокс? Чакайте, аз горе, ще гръмна горе, горе, не, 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 не. Майко мило! Боже господи! Не стреляйте от кули, ей! Някой, някой, някой стреляше! Ох, майко! Кой ми спука гума? Ай, бати, трай харда ли си? Не, ми се разбрахме без пукане на гуми. А никой не ти е пукал гумата. Аха, да бе, не ми е пукал. Имаш ли напа се стреляш? Добре, искаш ли да се смениш колата за това? Не. Няма, остат ми две коли. А, така ли, окей. Време е да го убием. Виждаме го. Трябва да го убием. Трябва да го убием преди да го убием. Как, не, аз не фърм по вас. А, но тук. На Алекс колата, къде бе? Някъде тук е на Алекс колата. Някъде. Ама да не си я скрил! Той ако взриви всички коли печели, не? Пази се! Да! Да, не, да! Не, не, не! Давайте! Слизам! Нещо убих!
Не ме монстъра, отиси ме! Не ме бутай! Кой? Шорта! Мислихте! Фак! Айде! Тук, хора, ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да дошубите лайк бутона, да оставите по един коментар. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.